Здравейте, земеделци! Днес ще говорим за нещо много важно, за всички, които отглеждат зеленчуци и плодове в оранжерии. Става въпрос за обвързаната с производството субсидия за оранжерии, на която бихте могли да имате право. Кой може да кандидатства? Всички активни земеделски производители в България имат право да кандидатстват, ако имат право да получават основна помощ на доходите за устойчивост и отглеждат в оранжерии домати, краставици, пипер, ягоди или малини. Целта на тази помощ е да ви предостави стабилност на доходите и да ви помогне да се справите с трудностите в дейността. А какви са изискванията? Кандидатите трябва да имат минимум 5 декара площ с дадените култури. Тези 5 декара могат да бъдат комбинирани с полско производство на плодове и зеленчуци. Освен това, от заявените площи трябва да бъде произведен и продаден минимален добив, като домати 7200 кг на декар оранжерия, краставици 8100 кг на декар оранжерия, пипер 4500 кг на декар оранжерия, ягоди 1000 кг на декар оранжерия, малини 900 кг на декар оранжерия. За да докажете, че сте засадили своите култури, можете да предоставите един от следните документи. Опис, заверен от агроном, с копия от дипломата му и сертификати за посадъчния материал. Документ съгласно Закона за посевния и посадъчния материал. Фактури за покупка на посадъчен материал, издадени между 1 октомври 2023 г. и 30 септември 2024 г. А как се изплаща помощта? Подкрепата за кампания 2024 е с индикативна ставка от 818 евро на декар оранжерия или около 1600 лева на декар оранжерия, при условие, че площите отговарят на всички изисквания, както и наличието на достатъчно доказано продадена продукция. Допълнителни изисквания: стопаните трябва да спазват основните агротехнически правила за отглеждане на културите. И не забравяйте, подаването на заявление за подпомагане може да бъде изцяло онлайн тази година. В случай на нужда от помощ с документацията, можете да се обърнете към нас. Благодаря ви, че гледахте. Лека и спорна работа. До скоро!